Партньорството с Европа директно Сливен започна много отдавна, в далечната 2008 година, когато те ни оборудваха информационни центрове за обучение на млади хора, като в по-голямата част на читалищата от общината закупиха компютри, бюра, столове. С това се даде началото на тия информационни центрове. Впоследствие започнахме да получаваме информационни материали. Ежемесечно по електронната поща получаваме електронен бюлетин, информационен бюлетин. Отделно от това се партнираме в организацията и провеждането на мероприятия както в града, така и в селата по места. Активните партньори, читалищата с по-активно партньорство са много доволни, защото Европа директно ти предоставя прясна информация, точна, с предоставени материали, помагане при направата на презентации, при подготовката на наши проекти ни е помага и на тези, които нямат такива центрове и техника. През 2012 година най-интересното с по-голямо участие на читалищата, това е за Деня на Европа, кулинарната изложба. Тя е традиционна вече, няколко години се провежда, като тази година темата беше обредни хлябове. Колегите бяха подготвили обредни хлябове, които се подготвят за трапезата на българина по различни празници. Великденски козунаци, меденик за сватбите, коледни краваи, питие. В този аспект. Друго интересно, в някои от селата Европа директно подпомогна читалищата при организацията на 1 юни, Деня на детето. И мисля, че интересното събитие, направено съвместно между читалище и Европа директно, това е общество за всички възрасти, състезателно шоу по случай 1 октомври, Деня на възрастните хора, между читалище Дружба, квартал Дружба в Сливен и центъра Европа директно в Сливен.